Това е различно. Право напред. Хайде! Хайде! Само толкова и към него. Ставате на място. На човек му се иска да направи това, но ставате на място. Просто пренасяте центъра на тежестта към задния крак. Вчера на тренировките ставаше дума постоянно, със всеки хора постоянно говори едно и също. Тук ви трябва пак. Леко и внимателно. Нямате нужда да избягате. Достатъчно ви е малко само. И толкова. Браво напред. Правете го бавно. Правете го бавно. Отваряте. Малко ви трябва. Малко. Край. И готово. Има толкова много възможности сега. Просто качвате оръжието. И толкова. Окей? Хей! Това е различно. Не правим това. Просто приемате. Качвате оръжието горе. И толкова. Нищо. Не го правете сложно, ако не е. Това, просто малко ви трябва само. Не да се му говорите. Когато вляза, в този момент Хайде! Ние не правим тази. Момента, в който влязваме, ден ви споменах или вчера, че нещата в Aikido много си приличат. Но само си приличат, не са еднакви. Когато влезе, когато партньора влезе към вас, това е момента, в който аз от този момент съм провокиран. Сега коте, малай. Моля, правете го бавно и опитайте се да се обръщате с по-голямо внимание към древните детайли. Хайде. Съществена част на звучите е да се махнете от там. Да се махнете от там. Това е това. Мала е дистанция. Това. Да се махна от там. Много е важно.
Катате. И да се махна от там. Тук има много възможности, но трябва да се махна от там. Много е важно. Например, трябва да се махнете от там. Мало е. Оръжието е достатъчно дълго, за да си свърши работата. Чудо. Па. И са. Още малко.